Здравейте, звездни приятели, и добре дошли в моя YouTube канал. В това видео ще разгледаме месечните прогнози за февруари 2026 година по зодии и асценденти, базирани на основните транзити за месеца. Това не са общи хороскопи, а прогнози по асцендент и по зодия, които показват в кои житейски сфери се активира енергията за месеца. Февруари е доста интересен и динамичен месец. Върху екрана можете да видите всички транзити, които съм подбрала, които смятам, че са най-важни за месеца и които ще сформират основната енергия, която всички ще усетим. Според мен най-интересните транзити за този месец са пълнолунието в Лъв на 1 февруари, така ще започнем месеца. Най-дългоочакваното събитие и най-големия транзит за тази година, бих казала, е всъщност слънчевото затъмнение в Водолей, което ще се случи на 17 февруари. Сатурн, който окончателно излиза от Риби тази година и влиза в Овен на 13 февруари. Меркурий, който ще тръгне ретрограден в Риби на 26 и множеството квадратури с Уран в Телец. Както виждаме, те са няколко и ще активират точката на затъмнението, което определено ще даде една много взривоопасна, силна, непредсказуема енергия за този месец. Според мен това е един от най-съдбовните месеци за годината, тъй като можем да очакваме много внезапни обрати, повече нестабилност заради Уран, който ще аспектира почти всяка една лична планета, край на илюзиите поради излизането на Сатурн от знака Риби и можем да поставим едно ново начало, както в лични проекти, така и в партньорски отношения. Предлагам ви да гледате видеото за вашия асцендент, тъй като прогнозата ще е по-конкретна и по-точна, ако следите за него, тъй като прогнозите са базирани върху домовата система, която се определя от нашия асцендент. Ако не го знаете, можете да проверите с час на раждане или да ми пишете, линкове ще оставя долу в описанието. Така, каква е всъщност общата астрологична картина за този месец? Слънчевото затъмнение във Водолей показва ново начало, но такова, което идва след изясняване на ситуация, след много труд и понякога внезапни ситуации, особено в случая на слънчевото затъмнение във Водолей, чието управител е Уран, и съответно той пък ще прави много квадратури към личните планети Меркурий, Венера, Марс в края на месеца, така че имаме доста силна, напрегната енергия, бих казала. Месеца не е толкова лек, но пък е много добър за действие и след предприемане на много промени, които всъщност могат да пренаредят целия ни живот в конкретна сфера. Пълнолунието в Лъв в началото на месеца осветява личния ни избор и това какво вече не можем да поддържаме. Съответно, още в началото на месеца е хубаво да изчистим себе си, нещата около нас, хора около нас, да пренаредим живота си, ако ще дори в мисловен план. Не е нужно да взимаме някакви кардинални решения, даже е по-добре да се въздържаме, но е хубаво да освободим място в живота си, така че да може да посрещнем новите неща с отворени обятия. Сатурн и Нептун влизат в Овен. Това е началото на един нов 30 годишен цикъл, свързан с идентичност, лична отговорност и край на илюзиите. Меркурий пък става ретрограден в Риби и показва, че яснота няма да има веднага, тъй като месецът е по-скоро за корекции, а не за финални решения. Тоест е добре през този месец да помислим какво точно искаме да постигнем и да направим крачки към това, без всъщност да очакваме резултати, защото резултатите ще дойдат на малко по-късен етап през следващите месеци до към края на годината. И така, нека да започнем с прогнозите по асценденти. На първо място имаме асцендент Овен. Февруари поставя ясен фокус върху социалния ви живот, хората около вас и посоката, в която гледате за бъдещето. Това е месец, в който започвате да си задавате въпроса с кого и на къде продължавам. Слънчевото затъмнение ще активира вашия 11-ти дом и може да донесе рязка промяна в средата ви. Възможно е внезапно да се дистанцирате от приятелство, да напуснете група или общност, екип или просто да осъзнаете, че дадена цел вече не ви представлява и да искате промяна. Например, проект, в който сте влагали време и енергия, изведнъж започва да ви се струва празен или без перспектива, дори без да има външна причина за това. С навлизането на Сатурн и Нептун във вашия първи дом започва дълъг и дълбок процес на пренареждане на личната ви идентичност. Ранните градуси ще усетят тази промяна първи и съответно промяната не е лесна, но пък е необходима за осъзнаване на това, кои сме ние, какво искаме и всъщност на къде отива нашия живот. Дали сме доволни от това или искаме да променим нещо и ако искаме да променим нещо, то сега е момента да направим първите крачки към това.
Транзитът не е много лесен, така че може да се чувствате объркани, сякаш нямате ясна посока или ясна представа кои сте в този етап от живота си, но това състояние не е грешно, не е символ за провал, а по-скоро е необходимост за изчистване на стари роли, очаквания и образи, които вече не ни отразяват. През този месец е важно да не действате импулсивно, знам колко е трудно това за огните, но особено по теми свързани с финанси или рязко прекъсване на връзки. Някои решения ще се дооформят с времето, така че позволете си първо да наблюдавате, да усещате и да си дадете пространство, преди да предприемете категорични стъпки. Продължаваме с асцендент Телец. При телците февруари насочва вниманието към професионалната посока, статуса и мястото в света. Това е месец, в който започвате да се питате дали пътя, по който вървите, наистина отговаря на това, което искате да изградите в дългосрочен план. Слънчевото затъмнение ще активира вашия 10-ти дом, ето го тук, и може да донесе внезапна промяна в кариерата или обществената ви роля. Това може да бъде неочаквано предложение, смяна на отговорности, решения или вътрешно осъзнаване, че настоящата ви позиция вече не ви носи удовлетворение. Понякога промяната започва като напрежение, преди да стане видима. Тоест може просто да чувствате един дискомфорт на работното място, по някаква причина да сте по-напрегнати, Уран отговаря за нервната система, може да сте доста по-изнервени, а всъщност да не осъзнавате каква е причината. Хубаво е да се опитате да избягвате напрегнати ситуации на работното място, това да влизате в конфликти, по-скоро дайте крачка назад и оставете нещата да се оталожат с времето, тъй като енергията този месец ще бъде наистина много напрегната. Уран във вашия първи дом също е силно активиран, което показва, че вие самите се променяте. Начинът, по който реагирате, отстоявате себе си и взимате решения. Важно е да не се съпротивлявате на тази нужда от обновление, но и да не действате прибързано. Сатурн и Нептун пък навлизат полека във вашия 12-ти дом, което дава един период на интроспекция. Може да имате доста по-засилена интуиция, чувство за осамотяване. Като цяло месеца за вас е добър за планове, за това да проектирате в главата си какво точно очаквате и искате да ви се случи, но бих казала относно действия да изчакате да отминат тези бурни аспекти и тогава да действате, особено и с ретроградния Меркурий в Риби. Бих казала, че е по-добре нещата да отлежат и след това да предприемете конкретни действия за постигането на това, което желаете. Продължаваме с Близнаци. Февруари за вас отваря теми свързани с обучение, пътувания, мироглед и лични убеждения. Това е месец, в който може да започнете да гледате на живота от напълно различен ъгъл. Слънчевото затъмнение във вашия 9-ти дом може да донесе промяна в планове за бъдещето. Например, идея за посока или за образование, обучение, което досега ви е вдъхновявало и сте искали да запишете или вече сте записали, може да усетите как започва да губи смисъл, а на нейно място пък се появява ново разбиране. Меркурий, вашия управител, става ретрограден в 10-ти дом, което показва объркване или забавяне в професионалната сфера. Това не е момент за крайни решения, а за преразглеждане дали целите, които сте си поставили, все още ви представляват. Уран е във вашия 12-ти дом. Може да се чувствате по-напрегнати психически, да имате нужда от повече почивка, сън, време за презареждане, така че си дайте необходимото време, не дейте да се принуждавате да бъдете в кондиция, да бързате, може би ще има някакви очаквания към вас, нещата да се случват веднага по най-бързия начин, но ако не си дадете нужната почивка, това наистина може да ви се отрази и здравословно, и чисто психически, така че дайте си почивка и не дейте да бързате, особено пък в кариерен план. Нещата може да не вървят както ви се искат, така че не дейте да очаквате твърде бързи резултати, по-скоро поддържайте рутината, която имате и изчакайте нещата да отминат. Следва асцендент Рак. Февруари за вас ще е месец за една дълбока вътрешна трансформация. Темите не са повърхностни, засягат сигурността ви, връзките и начина, по който споделяте ресурси с другите, а именно темите на 8-ми дом. Слънчевото затъмнение се случва тук и може да извади на повърхността страхове, зависимости или теми, които дълго време сте избягвали. Със сигурност 8-ми дом не е един от най-леките, така че това може да донесе много нервно напрежение, особено с Уран във вашия 11-ти дом, който ще прави квадратура с всяка една планета, която минава тук.
Определено нервното напрежение може да идва от социалния ви кръг и това да ви се отразява много лично на вас, на вашето подсъзнание, да чувствате така сякаш нещо във вас се трансформира, разпада. Не е много лека позиция, но пък ви дава възможност да извадите на повърхността онова, което дълго време е било там и ви е тежало. Така че това може да бъде, например, разговор за пари, който ви е притеснявало да проведете, дълбока емоционална близост или осъзнаване, че дадена връзка е изградена върху нестабилна основа. Юпитер във вашия знак пък ви дава подкрепа, но квадратурите с Уран показват, че не всичко може да бъде контролирано. Понякога именно чрез нестабилност идва и освобождението. Бих казала, че месецът ще постави фокус върху вашите и чуждите финанси и ще трябва да регулирате тези две страни, тези две сфери. И разбира се, това може да е обвързано с много нервно напрежение. Като цяло това е тематиката на месеца, така че дайте си време, не дейте да прибързвате. Също бих казала да избягвате пътувания в чужбина, такива далечни пътувания, тъй като пък Меркурий става ретрограден във вашия 9-ти дом. Така че мисля, че месецът е добър за изясняване на теми, които дълго сте отлагали, дълго сте пренебрегвали, но пък може да ви даде едно много по-леко чувство, когато се изправите срещу страха си. И така, нека да продължим с асцендент Лъв. Фокусът през февруари пада върху вас самите и вашите партньорства. Това е месец за важни лични избори и яснота относно взаимоотношенията. Пълнолунието във вашия първи дом може да донесе силно осъзнаване, начина по който се представяте пред света вече да не е същият. Хубаво е да се освободите от товар, да направите някаква промяна в визията си, ако чувствате, че това ще ви накара да се почувствате по-леки, по-свободни. Месецът, мисля, че е подходящ за това. Слънчевото затъмнение пък в 7-ми дом отваря нов цикъл с важна връзка, лична или делова. Някои от вас лъвове могат да открият партньор, който наистина да има много силно съдбовно значение във вашия живот. Това може да бъде ново начало на връзка. Даже го виждам така сякаш, тъй като опозицията се случва между 7 и 1 дом. А всъщност поставяте ново начало на някакво партньорство и по-скоро това ще ви се отрази като едно погребване на старото ви аз. Ще преживеете една доста силна лична трансформация. Сатурн и Нептун във вашия 9-ти дом пък показват промяна в ценностите. Може да започнете да търсите смисъл, а не просто признание. Така че определено месеца за вас ще е доста контактен и обвързан с хора и взаимоотношения. Асцендент Дева. Февруари поставя фокус върху ежедневието ви, работата, здравето и навиците, които поддържат или пък изтощават енергията ви. Това е месец, в който става много ясно къде давате повече, отколкото получавате и какво трябва да се пренастрои, за да имате устойчив ритъм. Слънчевото затъмнение се случва във вашия 6-ти дом. Ето тук, 6-ти дом може да донесе нов работен режим, промяна в графика или смяна на средата. Например, да получите нови отговорности и да трябва да подредите деня си по различен начин. Или пък да осъзнаете, че сегашното темпо е прекалено и да започнете да мислите за малко по-здравословна организация. Може да се появи нужда да промените навици, като сън, хранене, движение, не защото трябва, а защото тялото ви може да даде някакви сигнали. Меркурий пък става ретрограден във вашия 7-ми дом и може да върне стари разговори с партньор или пък важен човек. Възможно е да се появят теми от миналото, които са били премълчани или пък отлагани или недоизяснени. Това може да се прояви като връщане към една и съща тема, която все не намира решение, или пък нужда от преразглеждане на договорка, кой какво поема и какви са границите. Това важи по-скоро за хората, които вече са в партньорство. Или пък възможност за разговор, който сега да постави отношенията на по-здрава основа. Периодът е добър за корекции и настройка, но не и за крайни решения, които особено пък взимаме на момента, така че си дайте време да видите кое е временно напрежение и кое е реален модел, който трябва да се промени. Уран може пък да донесе някои внезапни обърквания, промени или напрежение, свързано с пътуванията ви, за тези, които пътуват извън България на далечни пътешествия или пък които учат. Уран може да донесе повече напрежение, внезапни ситуации, обърквания, така че не е нужно да правите някакви драстични промени в живота си, по-скоро си дайте нужното
спокойствие, за да може да посрещнете тези внезапни, напрегнати ситуации много по-разумно и да не взимате прибързани решения, тъй като те вероятно няма да доведат до нещо добро, което да ви удовлетворява в дългосрочен план. Продължаваме с асцендент Везни. Февруари активира любовта, творчеството, личната ви радост и начина, по който изразявате себе си. Това е месец, в който може да почувствате, че искате повече живот, повече смисъл и повече истинност и това да ви подтикне към нови избори. Слънчевото затъмнение активира вашия пети дом и може да донесе ново начало в любовта или пък нов творчески импулс. Често това идва след неочакван обрат, тъй като имаме Уран, който ще аспектира точката на затъмнението през целия месец. И съответно това може да се прояви като, например, човек, който не сте възприемали по този начин, започва да ви привлича. Или пък стара симпатия се активира отново, но по съвсем различна нова динамика. Появява се желание да започнете проект, който е личен и ви носи удоволствие, а не просто резултат. Уран във вашия 8-ми дом носи нестабилност в интимността и общите ресурси. Може да усетите, че нещо в дълбоката връзка се променя внезапно. Например, темите за доверие, контрол и граници да излязат на преден план, колкото и некомфортно да е това за вас. Финансовите въпроси с партньор или общите разходи да станат чувствителни. Или пък да се появи силно осъзнаване на това какво давате и какво получавате емоционално в отношенията ви. Сатурн навлиза във вашия 7-ми дом и ви приканва към зрялост, така че не обещавайте повече отколкото можете, не приемайте по-малко отколкото заслужавате и февруари е моментът, в който отношенията се пренареждат и стават по-ясни и стабилни или показват къде има разминаване. Меркурий пък ще бъде ретрограден във вашия 6-ти дом, така че е хубаво и да преразгледате вашата рутина, да си дадете малко повече спокойствие, да не се претоварвате с работа и всъщност месеца изглежда така, сякаш ще бъде основно фокусиран върху взаимоотношенията ви, както романтични, така и такива дълги партньорства, брачни или пък чисто делови. Продължаваме с асцендент Скорпион. Февруари насочва вниманието ви към дома, семейството, емоционалните основи и усещането за сигурност. Това е месец, в който може да осъзнаете, че за да имате стабилен външен живот, първо трябва да има ред във вътрешния. Опозицията е между 4 и 10 дом, това е линията на семейството и кариерата. Две неща, които много често ни се налага да балансираме в нашия живот и баланса не винаги е лесен. Слънчевото затъмнение във вашия 4-ти дом може да се прояви като идея за преместване, ремонт или промяна на пространство, или пък нова семейна динамика, разговори, които да променят отношенията, нещо, което сте сдържали дълго време, но имате нужда да изкажете, или пък вътрешно решение да оставите стар емоционален товар назад, ако говорим за чисто емоционалната страна на 4-ти дом. Понякога това затъмнение работи като едно тихо усещане, че вече не можем да живеем както преди и започваме да търсим нова форма на дом, буквално или символично. Уран в 7-ми дом пък прави партньорствата непредсказуеми. Това може да означава партньорът да ни изненада с решение, нова посока или нужда от повече свобода. Хубаво е да даваме свобода на партньора си в този момент, тъй като това може да е основна тематика. Може вие самите да започнете да осъзнавате, че не искате стари компромиси, да искате да се освободите от партньорство, което усещате, че повече ви натоварва, или пък динамиката да се промени и да изисква обновяване на правилата. Ключът този месец е балансът, стабилност без контрол и свобода без разрушение. Най-добре работи честен разговор за граници и нужди. Ето тук е Уран в 7-ми дом, който ще прави директна квадратура към затъмнението във Водолей. Определено партньорските ви връзки ще бъдат тясно обвързани с тези в семейството и дома. Там може да настъпи нужда от промяна, например може да се нанесете да живеете заедно с партньор. Кариерата, там по-скоро мисля, че ще трябва да пуснете някои неща, които вече не ви служат и по-скоро да поставите фокуса върху себе си, върху това какво вие искате, какво ви кара да се чувствате добре. И това наистина ще е от значение, тъй като и Сатурн навлиза във вашия 6-ти дом, ще ви даде необходимостта да погледнете навиците си, да преразгледате ежедневието си и всъщност да прецените какво трябва да остане и какво е по-добре да пуснете, за да може да живеете един по-спокоен и по-хармоничен начин на живота. Продължаваме с асцендент Стрелец.
Февруари за вас ще бъде месец за комуникация, документи, важни разговори и решения, които започват от информация. Това е период, в който една новина или една среща може да промени начина, по който гледате на дадена ситуация. Слънчевото затъмнение се случва във вашия трети дом. Ето тук. И може да донесе договор, документ, административна тема или пък нова посока в обучение, курс или някакво умение. Или пък разговор, който да ви отвори очите или да ви накара да мислите по по-различен начин. Например, да чуете нещо, което не сте знаели, или да осъзнаете, че досега сте вярвали в погрешна версия на дадена история. Това затъмнение често променя мисленето. Меркурий пък става ретрограден във вашия четвърти дом и връща теми за дома и семейството, например стари недоизказани въпроси у дома, или нужда да се върнете към план за жилище, ремонт или организация, който сте отлагали дълго или е останал недовършен. Може също да провокира разговор с родител или роднина, който да изисква повече търпение от вас. Сатурн пък влиза във вашия пети дом, заедно с Нептун, и добавя сериозност в любовта и творчеството. Нещо, което е било на шега, може да поиска дефиниция. Или обратното, осъзнавате, че искате истинско вдъхновение, а не просто развлечение. Ще се отнасяте много по-сериозно към творческите си проекти, много по-сериозно към романтичните връзки. Като цяло ще имате и доста повече изпитания в тази сфера. Уран пък се намира във вашия шести дом и заедно с всички квадратури, които ще направи този месец, вероятно ще провокира промени във вашата рутина и ежедневие и съответно може да донесе някакъв вид напрежение, тъй като шести дом е дом на стабилността, домът на девата, която обича всичко да е подредено, ясно, организирано, а Уран пък е точно обратното, носи хаос, бунт и много внезапни обрати, така че може да се чувствате стресирани от всичко това. Важно е да поддържате мисълта си чиста и да се отдадете на това, което наистина има значение, подбирайте информацията и не се поддавайте твърде много на дреболи, тъй като с трети дом това е характерно. Може съвсем дребни неща да ни провокират, да ни дразнят, да ги мислим твърде много. Хубаво е да погледнем общата картина и малко да се извадим от дадена ситуация, ако усетим, че прекалено много започваме да се втълпяваме в нея. И това е за вас, стрелци. Пълнолунието в Лъв може да го използвате като момент да пречистите ума си, да промените посоката, в която гледате, или пък просто да попътувате повече, това да ви разшири хоризонтите и да се отдадете повече на леките неща от живота. Продължаваме нататък с асцендент Козирог. Февруари за вас поставя фокус върху финансовата сигурност, ресурсите и самоуважението. Това е месец, в който може да започнете да преоценявате какво струва времето ви и къде инвестирате енергията си, което за вас е наистина един много ценен ресурс, тъй като Козирогът много умело преценява къде и колко да вложи от себе си, за да може усилията му да дадат един дългосрочен, стабилен резултат. Слънчевото затъмнение се случва във вашия втори дом и може да донесе нов източник на доходи или идея за монетизация, промяна в условията на работа или заплащането, което получавате, или пък силно осъзнаване, че трябва да поставите нова граница на това вече не ми е изгодно. И наистина да погледнете какво ще ви донесе удовлетворение в дългосрочен план и в какво наистина се струва да вложите цялата си енергия и ресурси. Уран пък се намира във вашия пети дом и внася непредсказуемост в любовта, децата или творчеството. Например, внезапна симпатия или внезапна промяна в динамика. Може да се появи нов партньор на хоризонта, който обаче пък по някакъв начин ще бъде в конфликт с тези наши ресурси и енергия. Предполагам, че дори да се появи някой, ще е малко объркващо за вас, тъй като ще започнете да се чудите дали всъщност тази връзка се заслужава да вкарате всичката си енергия и ресурси, или по-скоро е нещо моментно, бързо, тъй като Уран отговаря за по-кратките, не толкова стабилни отношения. Може също да имате творчески импулс, който да дойде напълно неочаквано, или пък с нестандартни ситуации с децата и плановете, които сте си поставили. Сатурн пък влиза във вашия четвърти дом и изисква отговорност към дома. Може да имате повече ангажименти в семейството, нужда да структурирате домашни въпроси или да вземете зряло решение за мястото, където живеете. Продължаваме с асцендент Водолей. Февруари е ключов месец за вас, защото слънчевото затъмнение е във вашия първи дом. Това поставя начало на един нов личен цикъл. Темата е Аз.
Кой сте, как се представяте, какво искате и какво вече не сте. Това може да се прояви като желание да промените стил, външен вид или поведение. Често това започва с вътрешна криза или съмнение, не защото нещо е зле, а защото старата идентичност се разпада, за да се роди по-истинска. Марс и Уран създават напрежение, особено у дома. Възможни са резки реакции, конфликти или импулсивни решения, така че най-добрият подход е да действате стратегически. Ако усещате, че кипите, отложете разговора за момент, когато имате яснота. Сатурн и Нептун пък влизат във вашия трети дом и променят мисленето и комуникацията ви. Започвате да говорите по-осъзнато, да отсявате важното от неважното и да търсите смисъл. Възможно е да се ангажирате с учене, писане, комуникационен проект или нов начин на изразяване. Февруари за вас може да бъде месец за преразглеждане на финансите, тъй като Меркурий ще бъде ретрограден в Риби и ще ви се наложи малко да забавите темпото, да помислите как можете да спестявате по-добре или пък просто да осъзнаете, че не ви удовлетворяват доходите, които имате в момента и да искате да направите промяна в тази сфера, но препоръчвам тези промени да се направят, когато Меркурий вече стане директен, което ще бъде през месец март. До тогава можете да помислите върху тези въпроси без да предприемате конкретни действия. Пълнолунието в Лъв ще бъде във вашия седми дом на партньорствата и това е хубав момент да сложите край на връзки, които вече не ви служат, които ви изтощават, които по някакъв начин променят самите вас, но не в насока, в която искате да бъдете променени. И съответно, ако осъзнаете, че е по-добре да прекъснете дадени отношения, то това може да бъде подходящ момент. И дори прекъсвайки дадена връзка, когато Юпитер навлезе в Лъв, ще влезе във вашия седми дом, може пък да ви дари и благослови с една много по-хубава, значителна и даваща ви това, от което имате нужда връзка. Така че освободете се и изчистете пространството около вас, за да може да посрещнете новите неща с отворени ръце. И на последно място имаме Асцендент Риби. Февруари е месец на затваряне на цикли, освобождаване и вътрешно изчистване. Това е период, в който не всичко е видимо навън, но вътре може да се случват много важни процеси. Слънчевото затъмнение ще се случва във вашият 12-ти дом и често работи зад кулисите. Тоест може да не виждаме реални промени около нас, но да ги усещаме на много силно, дълбоко, интуитивно ниво. Може да приключите с нещо, което ви е тежало дълго време, да освободите навик, страх или зависим модел, да усещате нужда от повече тишина и отдалечаване от шумни хора и ситуации. Хубаво е да се дадете това време за почивка и наистина да поставите фокуса върху вашето ментално здраве, за да може да усетите как тялото ви ще се почувства по-добре след тази необходима почивка. Меркурий ще бъде ретрограден във вашия знак и носи объркване, но пък и силна интуиция. Възможно е да се върнат стари мисли, спомени или хора, да се появят недоразумения, затова е добре да проверявате информацията си по няколко пъти, да имате моменти на много ясно усещане, въпреки че логиката още не го потвърждава. Хубаво е да слушате интуицията си този месец, защото тя наистина може да ви говори много повече, отколкото обикновено. Сатурн и Нептун пък влизат във вашия втори дом на финансите и изискват реална оценка на ценностите и ресурсите. Кои разходи са изтичане на енергия, кое е инвестиция, кое е истински важно. Това е месец, в който можете да подредите финансова тема, но внимателно, без да прибързвате. Уран се намира във вашия трети дом на комуникацията и тук ще прави квадратура към точката на затъмнението, която се намира във вашия 12-ти дом. Съответно, може да има доста внезапни промени с пътувания, хора, комуникация, което наистина да ви натовари психически, така че си дайте нужната почивка, отдалечете се, ако почувствате, че имате нужда от осамотение. Не го чувствайте като грях или пък сякаш е прещявка. Ако наистина се чувствате преуморени, то този месец е изключително подходящ за това да се отдръпнете и да се оставите по течението. И така, това бяха месечните прогнози за февруари 2026. Ако видеото ви е било полезно, харесайте го, така ми показвате, че този тип прогнози ви помагат. Напишете в коментарите кой е вашия асцендент и как усещате енергията на месеца, ще ми бъде интересно да прочета. А ако познавате човек, за когото това видео може да бъде интересно или полезно, може да споделите. Ако искате да следите тези цикли всеки месец, абонирайте се, ще бъда много благодарна. И ще се радвам да вървим заедно по този астрологичен път. До нови срещи!